Здравейте! Как сте? Сега ще направя 6 епизод или 7, мисля, че е 6. Да, 6 е. Ще направя 6 епизод, както само повтарям. Пускаме в света, който правихме онази къща. Ето я и къщата, като само да я намеря. Мамка му. Ето я. Сега, докато не снимах, направих много малки промени. Ето тук долу сложих всичко, обградих с сиян камък. Тук сложих лампи, да се вижда, когато е нощ. И ето какво, вижте какво яко стана. Така, това е първата промяна. Сега ще покажа втората. Опа! Ето втората, тук съм сложил лампи. Готово. И това бяха промените. Сега тук, това ще ни е холът. Тук няма нужда да правим преграда според мен, защото просто около... нещо ми стана с мишката. Мамка му. Едното копче вече създава багажа. Така. Просто няма смисъл да правим прегради, смисъл е това да го правим. Хоп. И така нататък. Според мен няма. Тъкво ще се отоплява и спалнята с камината. Добре, сега ще направим да видим някакви дизайни, някакви идеи, които там съм направил, са ми харесали. Значи това общо взето бяха само спалните. Да видим. Да, само спалните бяха. Опа. Ето ги дизайните. Значи това са камините, за камина да знам как да направя. Толкова тя не ми харесва, няма да го правя. Добре, може да ще направя това. Но да видим дали ще се получи. Ще сигурно ще стане. Добре. Само да видя тук как съм го направил. Дали ще е по-яко, ако без тези? Не, сега изглежда много малко. Добре. Това ще сложим в хола, камината и там някакви други работи. Окей. Отивам в къщичката. Няма да слагам врата, все още. Така начин. Сега. Тук ще е бюрото на някой си. А тук ще е холът. Ето така. Един, два, три. Добре. Сега взимате стълби, не дървения, ами от каквото правите, от какъвто материал ги правите. Желателно е да ги правим с такива, тъй като това ги прави, защото някой път няма такива материали, които ги правите къщата. И ето футюра е готов. Сега ще ни трябва плочата, ето и плоча в някои случаи нямаме. Добре. Извинете за малко. Стига е. Просто запомних как бяха. На цялото. Добре. Къде се буснах? Ето е. Подминал съм я.
сега правите същото от другата страна. Да видим дали само ще се получи яко, ако не стане яко, ще го махаме. Не стана яко. Тук ще има... Тук ще е телевизора. Но не знам как да го направя телевизора. От какво да бъде? На новата версия имаше рамки, а пък тук няма и сега. Добре, да пробваме с картина. Сега да го отвоим. Айде де! Готово. И каква голяма плазма! Уху! Това ще е на телевизора. Може да си направите еспресо. Тук слагате една рамка, тук и тук една и слагате вътре, примерно взимате дълбови листа и слагате вътре в рамката е така. И може също да стане като телевизор, но аз нямам сега в момента рамки, като съм на по-стара версия. Ако някой е на моята версия, може да направи това. Особено скелета се получи много сполучлив. Тези двете не много, но пак става. И сега тук какво да има? Тук ще има... Какво ще има? Гардеробче. По-точно съндъци. Тук... Ето така. Ще направим на всички етажи. Ето, готово. Тук по едначко, а не тук не може. Да. И така, и от другата страна еднички. Опалак. Не отваряй, бе. Ама ти. Ето така трябва да се получи. Тук ще може да сложите картини, за да стане по-яко, но някой може да си потърси специалната картина, аз няма. Айде, сега пък ми щеш, мама ти. Тъпа. Ето. Тук, какво ще ми се падне тук, така. Искам да се падне същото, дали ще е яко. Ето. Добре, тук същото пак ли е? Опа. Ето. Става яко според мен. Това е просто една нормална къща. Ето я. Та-да! И отгоре ще сложим лампи. Тук ще сложим лампи. Сега ще махнем всички факли. Къде има факла друга? Никъде друга няма факли, затова взимаме лампите и ръчката и слагаме. Където си поискаме, първо ще сложа тук, тук, тук. Добре. Мамо. И тук ще осветим. Нищо, че тази лампа се не светни, просто стане еднакво. Тук също ще има за съндъци. Е тука. Топ, тап. Готово. Слагаме тук една ръчка, тук една ръчка и тук една ръчка. Ето, стана, всичко се освети. Всъщност там може да няма. Махнете ги. Махне се. Добре, ще можем да ще сложим по-точно
нощна лампа. Ще ни трябва и ограда. Оградата, ето е оградата. И едно дръвче. Половин дръвче. Ще направим като онази лампа е там. Там. А? Слагате това. Сега това. Добре. И сега на също правите на другата. Така, това. Лампата. И ръчката. Ето, готово. Ето ни е нормалната къщичка. Според мен стана много яко. Просто една нормална къщичка, която стана яка. Сега да поставим вратите, зависи дали ще се стъмни, много се стъмни, ще си лягаме да поспим. Ако някой знае как да оправя този проблем, защото ми се виждат тъмните червени очи, заради скина ми, това е скина ми. Тъпичък е, но не ми се сменя сега скин. В старият ми профил също съм показал как да сменим най-лесно скина. Пишете в YouTube как най-лесно да си сменим скина и там ще го намерите, ако някой се интересува де. Това беше, сега ще направим вратички. Добре, само да видим, тук са две, там са три. И това ще направим големи порти. Видим дали ще се получи яко с три врати. Не. Добре, това го затваряте, нищо, че ще е малко наравно, карай. Сега слагате дървена плоча. Опа. За влизане. И за излизане. Не, за излизане също няма да има. Аз мога да си го отварям. Така, и тук, който иска, може да сложи... също сега съм имал картина, карай. Който иска, може да сложи някаква картина. Аз искам една много яка. Не тази. Тази не. Ооо, ей, тази ще бъде. Да. Тая радва. Добре, това беше епизода. Другия път ще покажа как да си направим една яка къщичка. Само да видя дали съм почнал да го правя в другия свят. Почнал ли съм... това е същия, много съм прав. Да, почнал съм, но няма да е такава къща, спокойно, много по-яка ще е. И тя ще е нормална, с смисъл обзавеждането ще е нормална. И това не е една от най-нормалните къщи. За България говоря. Иначе в Америка това си е нормална къща, басейн и така нататък. Вътре по-точно е нормалната. Иначе вънка не изглежда толкова стара. Ще направим някой ден и стара къщи, такива като ако някой ходи в Габрел, повечето ученици, които са били в трети клас, трябва да са ходили, или пък в четвърти. Много е яко. Може да направим такива къщи някой път. И отново съжалявам, че няма да можем да играем в сървър, но просто нямам възможности. Сигурно на лаптопа, когато някой ден ми го вземат, до края на годината трябва да го имам, както казвам.
Димитър ден наближава, аз казвам Димитър. Би трябвало на Димитър ден да ми го вземат, не знам, ще видя. Мама ти, Марима. Тогава би трябвало да ми го вземат. И така. Тогава ще свалим новата Майнкрафт, най-новата Майнкрафт 1.7.0 или 1.6.4, зависи когато ако е излезна 1.6.0, нея ще свалим, зависи кога е излезла. Това беше епизодът, сега ще поясним малко прасенца и ще ви кажа още няколко неща. Юбре, мама ти, давай! Давай, бързо, юбре, давай, бе! И пак казвам, значи, примерно с влоговете и с хубавите клипове на по-хубави игри ще ги качваме другата година, 2014 наближава, къде има друго прасе. Чак там. И това е влоговете, не знам кога ще ги качвам, защото на мен няма да ми взимат всъщност таблет. На моя приятел, дето снима в гейминг България, също него ще му взимат таблет. Не знам кога ще, но той каза на мен някой път послъгва малко, но не много често, така че аз му вярвам и той ми каза на мен, че до Коледа трябва да го има или пък на Коледа мога да му го вземат. Не знам. Ако не му го взема до Коледа, пък може да правим и с лаптопа, примерно, но ще е само вкъщи или пък може да го разнасяме навънка, ще видим. Добре, благодаря, че ни гледахте. Ако харесвате нашите епизоди, абонирайте се за нас. Плиз, моля, абонирайте се. Натиснете бутончето абонирай ме или пък subscribe, ако ви харесват клипчета. Това беше епизода. Чао! Йебре!